Здрасти, приятели! Включвам се днес с една тренировка за крака в залата. Ще направя предно бедро, задно бедро и прасец. Тренировката ми ще бъде малко по-лека от обичайните, защото съм спал, бях на работа и съм спал само 3 часа. Така че за 3 часа мисля, че трябва да стане добра тренировка. Ще направя първо няколко упражнения за предно бедро, след това няколко упражнения за задно и накрая прасец. Разбира се, и след това малко стречинг. Тренировката ми ще протече по следния начин. Първо ще направя малко пътека с наклон между 7 и 10%, това е някъде около 10 минути, колкото загрея. След това ще разтегна добре и ще започна самата тренировка. Ще направя за предно бедро около 4 упражнения с по 4 или 5 работни серии. За задно бедро ще направя само 2 упражнения с по 4 работни серии, защото задното бедро ми е много натварено от предния път, все още нали го усещам такова едно, имам достатъчна мускулна треска, както на предното, а предното е по-добре, задното е по-зле. Затова ще направя по-малко упражнения за него и след това ще направя парсец. Само едно упражнение ще направя, но около между 8 и 10 работни серии. Така че може да гледате клипа, със сигурност ще бъде интересен. Първото упражнение, както виждате, е напади. Стандартно го изпълнявам и всяка серия увеличавам килограмите. Следващото упражнение е лек преса, както виждате. Тук интересното при изпълнението е, че не си изпълвам краката в крайна горна позиция, за да може мускула да бъде под постоянно напрежение. При това упражнение, тук интересното е, че свивам пръстите на краката един срещу друг,
за да може да се натовари повече външната част на бедрото. От този ъгъл тук можете да видите как свивам пръстите на краката, за да може да натоваря съответно външната част. Като последно упражнение правя точно това упражнение, а то се казва сиси клек. Много малко хора го правят и знаят, но това упражнение помага адски много да се разтегнат предните бедра и съответно да се натоварят повече. Това беше тренировката за крака от мен, приятели. Надявам се да ви е харесала. По принцип обичам повече упражнения със свободна тежест, но този път, понеже както казах, имах мускулна треска и се падаше ден за крака. Всъщност ми се падаше ден за почивка, но реших да направя крака. Така че затова малко ги позавъртях упражненията, но също ми хареса тренировката и се чувствам доста добре след нея. Ще видя утре и в частност в други ден на 48 час как ще се чувствам. Дали ще се увеличи мускулната треска или ще се намали. Може да я приложите, ако ви е харесала. Не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате за канала, ако не сте го направили. И който е мой абонат, знае, че качвам клипове на 6 или 7 дни. Аз ви казвам чао и до нови срещи.
Може да очаквате следващия интересен клип.